Това е първият каталог на IKEA. Роди се в далечна Швеция преди много години. Тогава бяхме просто една малка компания с голяма идея. Да направим всеки ден по-добър за хората. Идеята набра популярност и нашата малка компания порасна. Същото се случи и с каталога. Всяка година той вдъхновява все повече хора по целия свят да създадат домовете на мечтите си. Сега ви предлагаме още повече вдъхновение. Тази година каталогът на IKEA ще оживее пред очите ви. Очакват ви добри идеи, забавни истории и красиви продукти. Всяка страница, обозначена с този символ, е вратичка към свят, изпълнен с много допълнителна информация. Изтеглете приложението Каталог на IKEA за своя смартфон или таблет и сканирайте, за да отключите клипове, интерактивно съдържание, галерии с изображения и още много вдъхновение за обзавеждането на дома. С тазгодишния каталог на IKEA възможностите нямат край. Вдъхнете нов живот на дома си.